Здравейте! В 12 области в страната се преустановяват учебните занятия заради повишения брой заболели от грип. Новата вълна на болестта засяга основно малки деца. Прокуратурата поиска постоянен арест за сина на Васил Божков и за приближената на хазартния бос Йоана Чолакова. Антон Божков беше привлечен като обвиняем за пране на пари по поръчение на ръководената от баща му организирана престъпна група. Всички училища и университети в Италия ще бъдат затворени заради разпространението на коронавируса. До този момент броят на заразените в страната възлиза на над 2500 души, а смъртните случаи са 79. Тези още новини може да четете в сайта на Информ.